Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия подкаст, където днес ще се гмурнем в един, как да го кажа, мек, топъл, уютен, но смъртоносно опасен сапунен мехур. Не става дума за баня с пяна, а за информационния балон. Да, точно така. Онзи невидим облак от постове, новини и реклами, които ви заобикаля в интернет. Той е като най-добрият приятел, който винаги ви носи шоколад, когато сте на диета и ви казва: не се тревожи, ти си перфектен. Прекрасно, нали? Само че този приятел тихичко ви превръща в информационен зомби. Част първа. Какво е информационен балон? Представете си, сутрин отваряте телефона, във Фейсбук ви чакат мемета, точно по ваш вкус. В ТикТок алгоритъмът ви поднася клипчета с котки, защото преди седмица гледахте едно. В Инстаграм снимки на пица, защото на тайна вечеря в 2 през нощта сте лайкнали едно парче маргарита. И ето го, балонът. Това е дигитална оранжерия, в която растат само цветята, които обичате. Проблемът? Никога не виждате будилите. Интернет-активистът Ели Паризер го нарече филтър бабъл още през 2011 година. И според него ние живеем зад стена от филтри. Ако не беше толкова депресиращо, щях да кажа: вау, звучи като луксозен спа хотел. Част втора. Защо попадаме в този балон? Първо, кръгът от приятели. Да започнем от най-болезненото. Нашите приятели. Да, точно тези, които ви пращат смешни гифчета в месенджер. Ние сами си избираме компанията. Обичаме да сме с хора, които мислят като нас. Ако някой колега каже нещо напълно различно от нашата гледна точка, ние какво правим? Усмихваме се, кимаме, а после го заглушаваме завинаги. В най-добрия случай в офиса, в най-лошия с блок бутон. Така балонът става по-дебел и по-мек. Вече сме водеялце от самишленици. Второ, алгоритмите. Ах, сладките алгоритми! Те са като сервитьор, който помни какво едете и винаги ви носи същото, но с едно малко различие. Ако в ресторанта ще ви омръзне пицата на 3-я ден, във Фейсбук ще ядете една и съща пица до края на живота си. Лайкнахте пост за бебешки колички? Гответе се! От тук нататък фидът ви ще прилича на онлайн магазин за бъдещи родители, даже ако сте на 15. Алгоритъмът не пита: искаш ли малко разнообразие? Той пита: какво ще те задържи още 3 часа да скролваш? Трето, нашият мързелив мозък. И разбира се, виновен е и нашия мозък. Той е като студент преди изпит. Иска само най-лесното. Нови идеи? Трудни концепции? Не, благодаря. Дайте ми нещо, което вече знам. Психолозите го наричат когнитивни изкривявания. Аз го наричам диета с пържени картофки за ума. Вкусно е, но те прави муден и безполезен. Част трета. Какво ни причинява балонът? Първо, загуба на критично мислене. Представете си, че сте в стая, където 100 човека повтарят едно и също. Ти си прав, ти си прав. Колко време ще ви трябва, за да повярвате? Правилно, около 5 минути. В интернет има толкова много информация, която съответства на нашите убеждения, че това само ги засилва. Балонът от филтри в браузъра и социалните мрежи ни затваря в ехокамери, абстрактни стаи, в които невидим глас повтаря една и съща мисъл. Там се намират хора, които споделят нашите възгледи и ценности. И няма значение дали тези убеждения са верни. Ние пак ги смятаме за единствено правилни. Професор Самюел Роудс от факултета по история и политология на университета в Юта предложил на демократи и републиканци да прочетат 10 напълно или частично фалшиви политически истории. Участниците, на които са паднали лъжливи, но подкрепящи техните възгледи сведения, ги приели за истина. Сляпата вяра в правилността само на собствената позиция ни пречи да мислим критично и обективно да оценяваме случващото се. Така работят ехокамерите. Вие чувате само собствените си убеждения и дори когато са пълни глупости, мозъкът казва: логично, абсолютно съм съгласен. Второ, информационният балон влошава отношенията ни с хората. Когато попаднем на различно мнение,
Вместо да слушаме, ние започваме да крещим. Всеки интернет спор прилича на битка с светлинни мечове в Star Wars, само че без ефектите и с много повече капслок. И трето, повече тревожност. Когато някой пробие нашия балон и покаже различна информация, ние не казваме «О, интересно». Ние казваме не, Вселената ми се руши. И после плачем в банята. Оказва се, че 71% от потребителите признават, че неудобното съдържание ги ядосва, а 49% че стават тъжни и самотни. Прекрасен подарък от социалните мрежи, нали? Четвърто. Ставаме жертви на измами. Колкото по-дълго живеем в балона, толкова по-лесно вярваме на глупости. Антиваксери, фалшиви новини, те не просто чукат на вратата, те вече са ви направили чай в кухнята. Част четвърта. Примери за абсурд. Един потребител търси British Petroleum в Google, получава финансови новини. Друг пише същото и вижда заглавия за експлозия и екологична катастрофа. Търсачките нагласяват резултатите според интересите на потребителите и по този начин ги ограждат от определена информация. Част 5. Как да избягаме от балона? Изключете умните ленци. Да, във Facebook може да изключите най-интересното. След това фидът ви ще изглежда като хаос. Но в този хаос има свобода. Подлудете алгоритъма. Лайквайте не само сериозни постове, а и мемета с хомяци, снимки на залези и каквото ви падне. Алгоритъмът ще получи нервен срив. Това е малка победа за човечеството. Ползвайте различни търсачки. Не се ограничавайте с Google. Понякога Bing или DuckDuckGo също имат какво да ви кажат. Окей, Bing по-скоро странни неща, но все пак. Развивайте критично мислене. Не вярвайте сляпо. Проверявайте, сравнявайте. Не е лесно, но кой е казал, че животът е лесен? Говорете с хора, които мислят различно. Знам, боли все едно да ядете броколи, когато обичате само пържени картофки, но е полезно. Разнообразете своя балон. Абонирайте се за блогъри и медии, които защитават противоположна позиция. Така ще можете да научавате различни интерпретации на една и съща новина. Не забравяйте и чуждестранните източници. Те също помагат да разгледате въпроса от всички страни. Спрете да се самозалъгвате. Когато се занимавате с самозаблуда, нашия мозък отрича фактите, оправдава бездействието и ни кара да вярваме в друга реалност. Ако забележите, че прекалено обобщавате някакви твърдения или реагирате рязко на различни ситуации, натиснете спирачката, спрете мислите и дайте на мозъка си почивка. Погледнете на своята истина с други очи. Приемайте нещата такива, каквито са, а не такива, каквито ви се иска да бъдат. Размишлявайте повече за своите чувства и поставяйте под съмнение експресивната си реакция. Част 6. Големият финал. Информационният балон е уютен, топъл, сладък, но и опасен. Той е като хотел Калифорния. Можеш да влезеш по всяко време, но никога да не излезеш. И ако се чудите, ама защо да ми пука? Отговорът е прост. Защото иначе вие не живеете в реалния свят, а в дигиталната версия на матрицата, където алгоритмът е новият ви господар. Така че след като свърши този подкаст, направете си едно предизвикателство. Прочетете новини от източник, който мразите. Говорете с приятел, с когото винаги спорите. И за Бога, спрете да вярвате на всичко, което интернет ви сервира на софрата. Помнете, балоните са хубави само когато са шарени и летят на детски рожден ден. Всичко останало – капан. По време на заснемането на този подкаст нито един сапунен балон не пострада. Хареса ли ви видеото? Абонирайте се, натиснете звънчето и го споделете с приятели. Ако не ви е харесало, кажете защо, за да ставаме по-добри.